В това видео ще ви покажем как да добавите допълнителните дейности в своята детска градина, като това се прави отново от ръководството на детската градина, директор, администратор, ЗАС, замдиректор, домакин, касиер или потребител, който има съответните права. Влизаме в допълнителни дейности списък. Тук вече имаме добавени 2 допълнителни дейности. Избираме бутон Добави дейност. Избираме си дейност, например тенис на корт, и отдолу избираме доставчик или фирмата по допълнителната дейност. Не е задължително да въвеждаме първите 3 полета. Те са за да филтрираме фирмите по област, община и населено място. Избирам си от падащото меню фирмата. Зареждат ми данните на фирмата, като ако вашата фирма липсва от падащото меню, то е нужно да се свържете с нас, за да я добавим от нашата администрация с съответните данни. Като тук обръщам внимание, че ние правим настройката и за ePay, съответно KIN и секретен ключ, ако фирмата има акаунт в ePay и детската градина желае плащанията от родителите по допълнителни дейности да минават през ePay и да се заплащат по електронен път или пък да се генерира код за EasyPay каса. Тук ще добавим и една настройка, която директора или ръководството на детската градина може да включва и изключва, в зависимост от това дали желае да минават плащания през ePay за конкретната допълнителна дейност или сумите ще се събират в брой в детската градина. Ако се събират в брой, то ще изключите възможността за плащане през ePay. За да могат да минават плащанията през ePay за конкретната допълнителна дейност, фирмата трябва да е предоставила на екипа на OneBook съответно своето ID в ePay или така наречения KIN и ePay секретен ключ. Като този KIN и този секретен ключ трябва да са създадени за OneBook, тъй като фирмите работят с доста детски градини, които са на различни външни доставчици. Всеки акаунт в ePay отговаря за един външен доставчик. Тоест, ако една фирма има акаунт в ePay и вече използва този акаунт с друг външен доставчик, то трябва да си създаде нов акаунт, който да важи само за OneBook, независимо с колко детски градини работи с OneBook. И след като си създаде този акаунт, има един линк за известяване, който трябва да бъде настроен в акаунта в ePay, тъй като когато започнат да плащат родителите своите такси, ако този линк за известяване не е въведен в акаунта на фирмата в ePay, ние няма да получаваме известие от ePay, че сумата е постъпила по сметката на фирмата. Така че този линк е много важно да бъде поставен. Аз ще го оставя в описание на видеото. Отиваме надолу, въвеждаме отговорно лице или отговорни лица за тази допълнителна дейност, като тук се въвеждат именно потребителите, които сме създали, учители DOT и администратори DOT, тъй като ръководството на детската градина по подразбиране има достъп до модула допълнителни дейности. Тук всъщност посочваме кой потребител от фирмите и външните преподаватели да има достъп до тази допълнителна дейност. След това добавяме и таксата за посещение, като тя може да е една и съща за всички възрастови групи, но може и да е различна за различните възрастови групи. Въвеждаме. И въвеждаме и график на допълнителната дейност. Аз ще си маркирам всички месеци
и ще махна излишните. Да кажем, че до юни в моята детска градина ще има тази допълнителна дейност. Посочвам дни, в които ще има такава дейност, вторник и четвъртък, и записвам. Ето, нашата допълнителна дейност е добавена с фирмата доставчик, посочили сме отговорните лица. Ако искам, мога да добавя и повече от едно отговорно лице, да кажем учител ДОТ и администратор ДОТ. Така тези двама потребители ще имат достъп до своята дейност. Възможно е една фирма да има и повече дейности в детската градина. Няма проблем да добавите тези отговорници на няколко места.